После за къде плащаме? Лугош. Какво ли плащаме? За къде после? Людаш. Людош ли? Къде отива? Людош. Защото сега не мога да набера Людош. Чакай, ние след 10 минути сме в Каранса беше. Там може да си включваме интернет. Въпросът е да стигнем до там един път. Аз 5 км преди той трябва да го знам, защото... То трябва да има Людош, трябва да има табела. Да, бе, има и направо подаваше. Знаеш? Да. Пак ще излезе. Чакай. Да, но... Горе, Людош. 50 км. Да. Съм стръпнала тогава, моля. Аз няма къде да сме. Няма, да, ще така. Просто виж, че се чудя как може да не е една станция по този път. На нас навръщане не отърва тук. Аз ще карам навръщане тук на бензин вече. Как ще карам аз? Ще намеря да го Трябва да Сърбия навръщане. Както да пристигнеш. Да. Пак ще спрем да се наспиш, че ще спим където трябва. И ако трябва в България, пак ще останем. Какво? Да. За къде да влезем? Да. Това ни ще продължа на пътя. И ни почивката, тъй че няма да се стресираме още за един ден разлика. Да. По-добре да се наспим и да си почиваш. Обаче аз вече приключих, да знаеш, защото няма да ходна на Байкала никога. Аз съм много такъв човек. Той пък що го е казал? Много странно. Той да се направи пред хората, разбираш, Или цялата маса. Или е изревновал. Може би ако си говорим ние с малкия, пък не съм обърнал внимание и той се е издразнал вътрешно. Сигурно, да. И едновременно да се направи пред всичките. Да се направи пред всичките. Ама той, знаеш колко? Той се... Защото всичките, цялата маса замълчаха, аз като се обърнах, защото аз бях зад колоната. И направо му са... Лугош, втория трябва да фана, нали? Людош. Втория изход. Нали фащам за Людош? Да. Не е третия. Защото когда третия, аз казвам, фащам втория, защото няма да съм втория. Да, следвай Тестабела, защото той те вкарва в града. Да, Людош. Следвай Людош. Там има бизнес-станция. Айде да спрем. Хем ще заредим другия. То вече сме в той Каранса беше. Файнали. Не знам как ще стана от това. Тук хем ще заредим. Ще зарежеш. Бензин там? Няма. Няма ли? Аз бензин няма как го служа. Има в тубата и бензин имам аз. Окей. Ще пишем само. В РПП. Рая ще пишеш ли, мама? Ще спра.